Отваряме да прочетем грешките на колата и виждаме това, което видяхме и когато я взехме мисфар на 5 цилиндър. А малко по-надолу виждаме и мисфар на 4 цилиндър. Обърнете внимание, че преди бяха 5 и 6. Това ще се окаже ключово по-напред. А мисфарите в двигателя довеждат до загуба на мощност и неравномерна работа на двигателя. Със сигурност една част от вас знаят какво е мисфар, но нека все пак го разгледаме. Без значение дали вашия автомобил използва бобина за всяка отделна свещ или една обща, принципът на работа и на мисфара е един и същ. А мисфар е когато запалителната свещ не подава искра в правилния момент, следователно двигателя не работи оптимално. Ето на тази визуализация може да видите как 3 от цилиндрите работят правилно и запалителната свещ подава искра в правилния момент, а една от тях не работи правилно и създава проблеми в двигателят. Ако ви харесва начина, по който правим клиповете ни, покажете го последния начин и да продължаваме. И така, за да отстраним този проблем, първо се започва точно запалителните свещи, тъй като те са сравнително лесни за достъпване, не са много скъпи и най-често те създават този проблем. Като едно по едно почваме да махаме всички части, пластмаси, филтри и абсолютно всичко, което ни пречи да достигнем до самите запалителни свещи. Премахваме и двата декоративни капака, които този двигател има, тъй като под единия от тях, а именно ето този, се намират и самите свещи. И така, започваме да сваляме всяка една от бобините, за да достигнем именно и до свещите. Истината е, че подобен тип проблеми като мисфари могат да бъдат причинени точно и от запалителните бобини, но както казахме по-рано, сменяме свещите, тъй като са най-евтини, а и така или иначе не знаем кога са били сменяни преди това и в какво състояние са. Ето, че вече сме извадили всички запалителни бобини на този двигател и нищо не ни пречи да достигнем вече и до свещите. Ето ги и тях. И докато вие се наслаждавате на процеса, нека ви разкажа малко повече за колата. Взехме я за точно 3000 лева, като тогава по това време тя беше абсолютно най-евтината 46-ца с този двигател и тази скоростна кутия в град София. Хареса ни заради двигателя, скоростната кутия, съединителя, окачването, общо взето техническата част, които бяха изненадващо добре за тази цена. Разбира се, за сметка на това отвън е ужасна, удрана е доста, но най-вероятно тепърва и предстоят такива удари, така че това нас не ни притеснява грам. И нещо, което решихме на момента е да използваме контактен спрей за контактите на свещите. Отново, тъй като не знаем изобщо състоянието на колата и нямаме представа дали проблема не идва именно от нещо малко като това. Слагаме бобините обратно, стягаме и тях и общо взето сме готови за тест. На пръв поглед уж двигателя работи добре, но отваряме диагностиката и виждаме същите грешки отново на 5 цилиндър и по-надолу отново записан мисфар и на 4 цилиндър. И не след дълго двигателя почва отново да работи толкова лошо, колкото и преди това. А ако погледнем и тези параметри, които трябва да показват дали цилиндъра работи грубо или не, виждаме, че нещо много странно се случва. За нашия конкретен двигател това са официалните номера, с които се обозначава всеки един цилиндър. А това е реда, по който се възпоменяват те при работа. Не бъркайте двете. Тъй като проблема очевидно не изчезва, даже става все по-странен, това, което ще се опитаме да направим сега е да размениме две от бобините, като едната е именно тази на 4 цилиндър, която виждаме, че е доста зле. И ще вземем една, която показва всичко, че би трябвало да е окей, за да видим дали грешката ще се премести заедно с нея. Good. 4 и 5 цилиндър. Сега 4 трябва да отиде на първи, 5 може да остане. Даваме му клеър.
препоръчително. Ние мога да ги надпишеме с маркер. Давай, пали. Сега първоначално няма проблеми, после се измият. После след някакво време. Да работи равномерно. За сега да, ама после. И така, след малко виждаме отново проблем в четвърти и пети цилиндър, а даже вече и в шести. Това, което искахме да тестваме е дали проблема ще се появи в първи, тъй като там сложихме бобината от четвърти, но ето че не се случва това. Нещата почват да изгледат все по-странни и явно просто не сме тръгнали по правилния път за разрешаване на този проблем. А тук мога да забележите, че и тези стойности почват вече да се променят по начин, който изглежда абсолютно произволен и горе-долу това е момента, в който и ние почнахме да се усещаме, че нещо друго се случва. И така, приятели, истината е явно, че изобщо не бяхме огледали двигателя като хората, след това вече го направихме и проблема се оказа нещо наистина елементарно, но фатално. Но трети и четвърти са много зле. Няма да се оправи, тя сега работи неравномерно. Виж отзад как прави бу-бу-бу-бу. На газ е по-добре. Ако това е нашия двигател, а това е филтърът му за въздух, това е потока, по който той трябва да минава към него. А ето тук се намира и сензора, който го засича. При някои коли е MAF сензор, при други е MAP сензор, в случая при нас е MAF. Проблемите идват когато влиза въздух зад MAF сензора, съответно той не го засича, двигателят не знае за него и не може да направи правилно сместа за горивото си. А ето и как това е възможно. Това е нашето гофре, което седи точно след MAF сензора. Виждате каква огромна дупка има в него, със сигурност е минало много въздух оттам. И в последствие разбрахме, че всичките проблеми са идвали именно от това. Тъй като предстои да правим доста промени по всмуквателната система, просто го залепихме и го оставихме така временно. Благодарим ви, че гледахте този епизод, стараем се доста да бъдат интересни и не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да ударите камбанката. До другия път!